снимка от наш зрител. Това си е пълен абсурд, само че в квартал Левски не претендира да е някъде другаде. Наш зрител обяснява, че в пицария са били таксувани с една стотинка за това, че са поискали десерта да дойде по-късно. Хората са се зачудили какво означава това. Ето, виждате, червено вино чаша, капричоза, пица малка. Има по-късно. После се продължава. Фунги голяма, кутия и така. По-късно една стотинка. Те са питали какво е това по-късно. И там са им обяснили, нали, поискахте десерта да бъде сервиран след всичко останало. Поискали са обяснение и са го получили. Това е услуга, която се заплаща. Такса по-късно. Да.